Трагедия сполетя семейство от блок Вежен в Русе. 8-годишният им син загина при падане от 7-я етаж. По неофициална информация, момчето загубило равновесие, докато се опитвало да отвори прозореца на спалнята. Първо го видяла съпругата на домоуправителя Христо Стойков. Той разказа, че жена му тък му чистила пред блока и само докато отишла до контейнера да изхвърли кофата с буклука, се случила трагедията. Да, като се върна от кофите и от буклука, идеално детето паднало. Те ми разправят сега, не мога нищо да кажа. Инак са добри хора. Баща му работи с полицай. Сутрин го водят на училище, вечер го връщат, майка му го носи. Голямото детенце от втори клас. Самичко го води по асансьора, здравей, здрасти, няма нищо. Кой е отворил прозорца, как е станало, никой не знае. Съседите са в шок от случилото се. Хората все още не могат да повярват, че момченцето е загинало по толкова нелеп начин. Културни възпитани хора ходят на работа, обичат си детето. Малко дете е, втори клас месец с моята внучка. Само хубави неща мога да кажа. И за детенцето, и за семейството. Е потресени тук в блока. Ужас, ужас. На никого да не дава Господ. Ценно, че ми е внучка да падне от... Защото и аз съм на 8-я, те са на 7-я. Господ на никого да не дава. Това е жестоко. Точната причина за смъртта на второкласника ще стане ясна при аутопсията. От полицията разследват инцидента. Предполага се, че става въпрос за нещастен случай.